Привет, България, добро утро! Остра сграда номер 1, която се казва Джозеф Русинант. Еми хубаво, продължаваме. България, наближаваме остра сграда номер 2. С малко ще видим отблизо. Не знам къде съм по дяволите, търся поща. Окей, може би съм в редакцията на някое списание. Много ме кефи, като се загубва в някакви интересни места. Добре, араби демонстранти, отиваме при тях. Окей, палестинци. Добре, не съм сигурен какво означава точно това, но звучи и добре този език. Фак е, стигнахме реката. Е, тук е. Добре, тук вече е място, с което Дунав започва. Май. Идея си, имам часове, по география малко съм ги проспал. Обаче, това изглежда год. Бих скачил на това нещо. Ако не е супер скъпо. Поздрави Дюсселдорф. Добре, готино е, да.